Политическа партия Движение 21 поставя като свой основен приоритет за работа и изграждането на достъпна градска среда в София. Нашите кандидати за общински съветници, доктор Иван Янев и Георги Кардашев, минаха по софийските улици, за да покажат с какви препятствия е изпълнена в момента градската среда. Здрасти, Иванка! Как си? Добре съм. На къде си тръгнал? Отивам до Столична община. О, то е доста далече, чак в центъра е. Не трябва ли да смениш няколко транспортни средства? Да. Ще се справиш ли? Ако искаш и аз мен да видиш. Така. Добре, какво може да помагаш в някои ситуации. Ще се наложи да помагам толкова ли? Тогава ще да... Иван е незрящ и неведнъж е споделял, че софийските улици и градския транспорт не са достатъчно адаптирани за хора с увреждания. Пътят на нашите кандидати за общински съветници към Столична община започва от квартал Дружба. Заедно с тях ще минем по тротуарите, ще се повозим на тролей и на метро. Ще ви покажем много препятствия, които на пръв поглед не правят впечатление, но ако човек затвори очи и опита да мине по маршрута на незрящия Иван, ще изпита сериозни затруднения. Първият проблем, който срещаме, са висящи на тротуара клони по пътя към спирката на градския транспорт. Иван Янев обяснява, че поради липсата на така наречената водеща линия по тротуара, хората с увредено зрение се принуждават да следват вътрешния му край, този, който е най-далеч от пътното платно. Така следва директен сблъсък с клоните на дърветата, които са опасни за пешеходците и не би трябвало въобще да са там. Изискванията за достъпна среда за населението, включително за хората с увреждания, са регламентирани в наредба номер 4 на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Очевидно тези изисквания не са спазени. Без да ги интересува кой от Столична община не си е свършил работата и с ясното съзнание, че могат да ги губят, нашите кандидати за общински съветници решават да предпазят останалите граждани, като премахнат стърчащите на тротуара клони. Кой клон се стигаш да отрежем? Ами ако искаш тая крайните, обаче не е ли опасно така да ги режем клоните? Няма ли да ни губят за това, че ги режем ние? Супер, нека да ни губят, кой да го отреже тогава? Прав си, очевидно, що никой не си върши работата в Столична община и никой не е предпазил хората, които няма как да видят този клон. Очевидно трябва да са нещата в свои ръце. Ако искаш да отрежем ето тази най-крайна част. Тук един клон дори е щупен от... Така и е това щупено нещо. Тук от края, да. Ето тук съм имал драба на челото с такива щупени. И сега има нещо по-голямо. След като направихме каквото бе по силите ни за премахване на опасните клони, заедно с Иван и Георги се запътваме към тролейбусната спирка. За да стигнем до нея, пресичаме оживен булевард. Иван разказва, че пешеходната пътека, по която минаваме, е била повдигната, след като преди 2 години е бил ударен от невнимателен шофьор. Сега сме на спирката и трябва да хванем тролея за към метрото. Как се отправяш с тролея? И ти ли е сложно да се качиш? За тролея и то важи и за трамвая. Има едно ново въведение, което вече не е толкова ново въведение, защото повече от година отново на Столична община, а именно вратите човек сам да си ги отваря, натискайки бутон от външната страна. Да. Обаче отново достъпността е тотално неглижирана. Говоря за хората с зрителни увреждания, а пък и тези на инвалидни колички. Защо? Тези за зрителни увреждания, които са, няма как да се ориентират къде е бутона. Защото спирайки тролея пред теб,
аз не мога да преценя дали в ляво да го търся, дали в дясно, дали е срещу мен, защото по принцип, когато се прави това нещо, бутона трябва да излъчва звуков сигнал. Не силен, но достатъчен да го чуе зрителното зрение. А ако човек е със слабо зрение, той трябва да е контрастен на общия фон на тролея. За контраста не мога да кажа, но за другото гарантирам, че няма как човек с незрящ да открие сам бутона, освен ако не извърши целият тролей и случайно да го напипа. Това е поредната уникална произведена ми речка да кажа каква постъпка на Столична община и въпреки хилядите оплаквания от нас и лично съм присъствал на такива срещи. Докато се возим в тролея, Иван насочва вниманието ни към друг проблем, а именно звуковата сигнализация за следващата спирка на превозното средство, която или липсва, или е намалена. Така, ако са сами в тролея, хората с зрителни проблеми не биха могли да се ориентират, когато е пристигнала тяхната спирка. Предстои ни да се качим на метрото на една от новите метростанции в столицата. Според споменатата вече наредба номер 4 на Министерството на регионалното развитие, на тротуара би трябвало да има водеща линия за незрящи, но тук се натъкваме на множество еднакви релефни плочки. Как се ориентират незрящите, за да достигнат до метростанцията, остава загадка. Няма ясен ориентир. Много е важно за незрящия човек да има ориентир, да знае къде се намира. Така е, абсолютно. В момента наистина няма, от лявата страна има една ограда, от дясната повечето които могат да предпазят. Дори има и стълб, който също трябва да се избегне. Повозихме се и на метрото, но се съобразихме с забраната да се снима там. Така че ще ви разкажем накратко какви са проблемите при този модерен градски транспорт. На първо място, още при влизането липсва звуков сигнал, кога вратичките за преминаване са отворени. Така единственият сигнал, който Иван чува, е когато времето за преминаване изтича и когато тръгне да минава, времето се оказва крайно недостатъчно. Иван лично е сигнализирал на ресорния заместник-кмет за този проблем, но въпреки поетия ангажимент, реакция до момента липсва. След като все пак влязат в метростанцията, следващото предизвикателство пред хората е да разберат точно коя линия на метрото пристига, тъй като няма гласово съобщение, а само електронни табла. Излагат двойните, то всъщност малко се обезкуражавам. То има ли смисъл да ти кажа честно и аз, да. Недопустимо е просто да има такива висящи препятствия. Значи задължително трябва още на първата сесия на Столичен общински съвет нашите представители да предложат поне на сесията на Столичен общински съвет съветниците да ползват градската инфраструктура и градският транспорт, за да могат по-лесно да разберат, когато им се говори за достъпност. Доктор Иван Янев е на трето място в листата на Движение 21 с общински съветници в Столична община. За пръв път незрящ човек е поставен на челните места в листата на политическа партия. Лична негова цел ще бъде да работи за подобряване на достъпността на градската среда. От особена важност е и вкарването на така нареченият оценител по достъпността, който да може правилно да прецени дали обектите в общината отговарят на законовите изисквания. Защото, както каза Иван, най-важно е столицата ни да е достъпна, за да можем всички да живеем в една нормална среда. Именно общината трябва да се погрижи за това. Купуването и продаването на гласове е престъпление.